Анки си си? И какво друго? И къде ходи днеска ти? Къде плува? Къде плува? Я кажи къде плува. На басейна? На басейна? На басейна плува ли? Да. И после къде навънка на минералната вода? Това също. На джакузито. Да. Така ли? Кажи датата. Тата е Гашо. Кой е гаш? Андрея. Да го гледаш тати? Не. А какво? А мамата. О, Андрея, ще пееш ли? Не. Не. Защо? Кулата там. кой плува там? Квак, квак, квак. А как беше репертуара? Я, пей. О, тя го забравя вече. Забрави ли го? Не. Връм? Малко е тъмбичка. Да, хвана е слънцето днес. Малко. Това е за бащи само. За жени. Ама и. Днес какво е? 21? Ама. Не. 22? До 22. 22 юли. Мисля, че 23. 22 юли. Да, Есол и Сега Олио. яденето идва. Спокойно, не е за нас много ядене. Ти супа поръча. Ще ме Ние чорба. имаме такова. Какво? Папа. Кое? Камбе шубра. Добре. Какво е? Какво е чумбра? Какво е чумбра? Да ти кажа, камбе шубра. Добре. Шкембе чорба. Не е ли чорба? Чурба. Какво е чорба? Чурба. А какво значи чорба? Чурба. Какво е това чорба? Не знам. Ти каза нещо. И аз го казвам. Шкембе чорба значи супа от шкембе. А какво е шкембе? Знаеш ли? Това какво е тук? Пупа. Шкембе. Или пупа. И ти ли? Не, това. Това? Какво там? Бррр. Кажи бррр. Без Не така.